Здравейте, днес ще бъде наистина интересно, останете с нас до края. В българския парламент напрежението около проектобюджета за 2026 година се повиши, след като лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов беше прекъснат от депутати на «Продължаваме промяната, Демократична България». Ивайло Мирчев и Асен Василев настояха бюджетът да бъде оттеглен, но Борисов заяви, че няма такова намерение. Той напомни, че във вторник ще се събере Тристранният съвет, където, по думите му, ще стане ясно в каква посока ще се тръгне. По-рано през деня Борисов коментира, че напредък няма да има, докато не се постигне съгласие между синдикати, работодатели и политически партньори. Енергийният експерт Теменужка Петкова вече е провела срещи с синдикални и бизнес организации и е съобщила, че процесът по обсъждане на бюджета временно е спрял, но диалогът отново е започнал. Преди словесната размяна, Борисов представи няколко промени. ГЕРБ се отказва от планирания данък върху дивидендите и предлага намаление на предвиденото увеличение на осигуровките от 2 на 1%. Всички парламентарни групи ще могат да направят своите предложения във вторник. Когато Асен Василев настоя, че проектът все още не е официално оттеглен, Борисов отговори, че партията му няма намерение да го прибира, а Василев отвърна, че това може да доведе до нови проблеми. След разрастващия се спор от «Продължаваме промяната, Демократична България» обявиха протест за понеделник и призоваха гражданите да изразят несъгласието си с по-високите осигуровки и с непроменената макроикономическа рамка. Борисов обаче подчерта, че протестите са инициатива на работодателските организации, а не на опозицията. В отделна пресконференция той уточни, че данъкът върху дивидендите и увеличението на вноските с 2% няма да бъдат въвеждани, както и че софтуерът за управление на продажбите няма да се използва. По думите му, бюджетният процес фактически е спрян, докато не се постигне общо съгласие. Борисов очерта 3 сценария: пълно оттегляне на проекта и започване от начало, продължаване на разговорите с синдикати и работодатели, което той смята за най-реалистично, или удължаване на действието на сегашния бюджет. Той коментира, че управляващата конфигурация изпитва постоянен натиск заради идеологическите различия между партиите в нея. По време на изказването си Борисов отново повдигна темата за приходите от хазарт. По негови данни годишният оборот на сектора достига 44 милиарда лева, а декларираната печалба – едва 2 милиарда. Той постави въпрос защо държавният оператор отчита около 70 милиона лева приходи, докато частните компании имат многократно по-високи резултати. Според него окончателните решения за данъците и осигуровките ще станат ясни след заседанието на Тристранния съвет идната сряда. Докато двете страни продължават да представят своите аргументи, политическото напрежение около бюджета остава осезаемо. След масовите демонстрации около бюджетния проект, диалогът между работодатели и синдикати беше подновен. Управляващите вече работят по промени в сметките за следващата година. На среща в Министерството на финансите на 28 ноември бяха обсъдени около 20 предложения. Ведомството се ангажира да ги анализира и съгласува с коалиционните партньори до вторник. Почти едновременно с това лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че част от най-оспорваните мерки в проектобюджета ще отпаднат, а други ще бъдат коригирани. Ден по-рано той обяви, че правителството възнамерява да оттегли целия проект, но след уточнение от министъра на финансите Теменужка Петкова и председателя на бюджетната комисия Делян Добрев стана ясно, че това няма да се случи. Планът е документът да бъде преработен и внесен наново. Според уточненията, бюджетът на държавното обществено осигуряване, който включва увеличение на осигуровките с 2% пункта, ще бъде прегласуван след нов доклад на комисията. Целта е целият пакет да бъде приет преди края на годината. Раздвижването дойде след напрежение в бюджетната комисия в сряда, когато заседанието бе прекъснато заради процедурен спор. По-късно вечерта хиляди хора се събраха пред парламента. По наблюдение на анализатори, протестът е бил по-многолюден от очакваното, вероятно заради първоначалната твърда позиция на управляващите. Приятели, преди да продължим, моля подкрепете видеото с харесване. А сега към следващата новина. В България се обсъжда възможността да се подготви пазарът на електроенергия чрез платен експеримент за семейства. Какво точно предлагат експертите и какви стъпки се предприемат? Председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Пламен Младеновски сподели,
че настоящият модел за цени на тока за домакинствата ще се запази поне 3 до 5 години. Междувременно се кандидатства за европейско финансиране, за да се тества влиянието на свободния пазар. В проекта ще участват семейства с малки деца или възрастни хора от градове и села с различна големина, те ще получат умни електромери за наблюдение на потреблението си. Тези домакинства ще бъдат платени с около 500 до 1000 лева, за да излязат за определен период на свободния пазар, но точният брой може би 300 до 500 и времето още не са уточнени. Според Младеновски това ще позволи анализ на поведението при либерализация, като се провери дали хората ще пестят енергия или ще сменят часовете на консумация. Експертите отбелязват, че такава извадка може да не е напълно представителна, но ще даде полезни данни преди пълното освобождаване на цените. Участниците в дискусията са единни, че възобновяемите източници и батериите за съхранение, около 10 000 мегаватт-час следващата година, ще стабилизират борсовите цени. Средната цена на тока тази година е 1,07-1,08 евро за мегаватт-час, докато преди е била 60 евро, и дългосрочните договори ще помогнат още повече. С батерии от 9700 мегаватт-час по плана за възстановяване плюс още 5000, пазарът ще се балансира, ще се избегнат пикове и ще се насърчат инвестиции във вятърни паркове. Министърът на енергетиката Жечо Станков подчерта необходимостта от разбиране към местните общности като рибарите, докато експерти виждат потенциал за износ като в Дания, където 54% от енергията е от вятър. България наваксва с реформи, част от регионалния пазар с Румъния, Гърция и Турция, и може да стане лидер в батериите за Европа. Дялът на възобновяемите източници е нараснал от 17 на 100 през 2017 година на 30% днес. Тези стъпки показват подготовката за постабилен енергиен пазар в страната. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете харесване. Пишете в коментарите своето мнение. Благодарим ви, че гледахте, и ще се видим съвсем скоро.